Здравейте, казвам се Татяна Басилкова. В Intelligent Systems съм от 17 години. Най-яркият ми спомен е когато преди години правихме супер много събития и правихме роуд шоу в различни градове в България. И така едно такова приключенско пътешествие се получи с много опит и много хубави моменти. Мечтите ми за компанията е да продължава да се развива със същите динамични темпове, екипа да бъде сплотен и да продължава да изгражда тази силна енергия и да се чувства това приятелско отношение, когато работим, общуваме и се забавляваме заедно. Те до някъде се покриват мечтите ми към компанията и тези като мен, защото съм част вече от HR отдела, за да мога да се грижа за екипа и да мога всички да усещам, че се чувстват добре на това място, и това за мен е и предизвикателство, и вдъхновение, и вълнение. Моето второ семейство.